Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как да използвате Nodus Hack. Моето име е Кристиан и на Warcraft R77 е Арти. Не се шегувам, смейте се, пишете му в коментарите да се смее. Искам и да му кажете кой го е казал. Вижте сега, това е Nodus Hack. Всъщност е това. Да. И аз ще направя така. Цъкате това U първото. Хикс е за X-Ray. Така, разбрахте го. U е за Enable Mods. И аз слагам тук ги махам. Reader, Pin. Това не знам какво е. Това не го знам, съжалявам. World. Wallhack, така, таймер. И тя не ги бавате, оставете ги, тя не ви трябва. Така, табуй, оставете го и него. Move е I swan fly. Sprint, Spider. Така, тук ще си нареда. Съжалявам. Така. Тук са ви сложените модове. Water Walking. И вече го скриваме. Отиваме на Combat, Force Shield. Тия трите е мой да ги сложите. Така. Сега сме по-бързи. Но умря. Ще съм много малко. Както виждате. Добре, това. Така да го сложа. Като може, така ще ги сложим тия. Радар е това май. Така ще ги. На Blade Mode. Така. То. Виждате сега, аз мога ходя по водата. Мога да труша водни купчета. Спайдъри. Сега ще го виждате, сега ще ви покажа спайдър мода. Тия тъпи лияни, бе. Видите. Тия тъпи лияни, моите степайка. Това трябва мала флая. Или пък може да направите така и така да си ги слагате. Сега си махнах флая и виждате се катеря като пайка. Това е този. Това е спайдъра. Спринта е за флая. Гледайте сега. Хоп. Скачвам се като просто си вървите или с Shift. Не знам с Shift. Хоп. Гледайте сега. Направо ударите на... И аз бях Кристоер. Благодаря, че ме гледахте. И чао!